Здравейте, приятели, и добре дошли отново в кухнята на Крум. Този път ще ви покажа как да си направите домашен дюнер с свинско месо. Първото нещо, което направих аз, бе да взема един домат и да го нарежа на много тънки слайсове. Взимаме свеж зелен лук и го нарязваме на ситно. Една щипка магденос, смачкваме я и я нарязваме на ситно. Следващата съставка, която ще добавим, е гъба. В моя случай използвам печурка. Любимата част – свинското месо. Този път съм взел чисто свинско месо, което е направено на фаржоли, а от мен се изисква да го нарежа на тънки флейки. След като си нарежем свинското, можем да преминем към пърженето. Слагаме месото в предварително нагорещен тиган, добавяме сол, няколко лъжици соев сос, малко лимонов сок и разбира се малко масло. Тук, разбира се, приятели, е въпрос на личен вкус и порция. След което нашето свинско вече е добило хубав кафеникъв цвят, е време да го извадим и да запържим гъбите. Отново в предварително загрят тиган слагаме една бучка масло и си слагаме гъбите. Не искаме да ги препържваме, а искаме толкова, колкото да омекнат. След това си взимаме една тортиля, слагаме няколко слайса чедър, слагаме си доматките, добавяме гъбите, добавяме свинското месо и сгъваме. Ако ви харесва това, което правя, може да се сабскрайбнете за канала, да харесате клипчето или да коментирате с някаква идея за някаква ваша рецепта. Благодаря!